Ей, Диан Дянов е зад микрофона. Диан Дянов Диан Дянов. Мрачно поле с много тъжни смивки. Мрачно поле с много мръсници. Тъмнината близко не ме е страх. Правя враговете си на прах. Изпълнявам тренировки, не са да казвам на вас, а на живота, че ставам. Аз много гано наранявам, силите се сравнявам. Идвам, започвам да се набирам старите си спомени, аз се скривам. Привет люди, не се отказвам. И ето да показвам, че аз ставам очи люди. Не вярахте в мене, сега започвам мой ред. Ко се правите, нестандартни сте. Бокуци, идвам и ви хвърам яки умруци. Топове на земята, кръв на ръката. Така, влизам в трапа, кровата си малко отрепка. От теб ще се отръка. Живея за да умра, живея за да си спасявам душата. Аз никога не съм на колене. През нощта ми се въртат и дяволските схеми. За курвите не ми да ми поглед в очите, пащи шари. Курвите избрали, душите си продали. Опадай ми връзка с очите. И пак ще се стидвам мечите по пътя срещу дявола. Той ме обеща слава и те парата. Души, аз не си продавам душата. На никой не се подчинявам. Аз много гано наранявам. Силите се сравнявам. Вървя напред, в рапа съм заклет. Вървя по уличките празни. В живота хора разни, въркуци мазни. Бях надолу, но почвам отново. Боря си с всякого, не се спира пред никого.